Хей, здравейте, аз съм Авия Тротър. Хай. Така, това тук е каналът Моят свят на Monster High, където, ако сте виждали предишния канал, тя беше на един компютър. Просто каналът нещо му стана и някак си се изтри, вече снимам от телефона. Между другото, това е новата кола на сетките ни Барби. Много е готино. Така, да започваме, значи. Тук ще снимам клипове с Litness Pet Shops, Monster High, Barbie, Ever After High. Всякакви клипове, нищо каналът се казва Моят свят на Monster High. Така. И това е като цяло. Искам да ви предупредя да гледате клиповете, да се абонирате и така. Значи в следващия епизод някъде ще снима нашата къща с кукли. Значи ето сега. Това тук е моят стая, отгоре спи оперета. Това тук е стаята на Барби, значи нейните две сестрички спят. Ето ги нейните две сестрички. Това е нейна пристройка, тук е кухнята. Ето е горе Барби, тя е сгипсирана като катастрофира. Без иска. Това им е банята, това им е холът. Там отгоре спят пак Monster High. Тук отдолу тъмно е обаче, но се вижда лекичко там Monster High, там Monster High. И това са Monster High-ите. Също има, ето тук има една конюшна, знам, че не е хубава. Тук има един магазин, едно студио. Ето тук тупа не се вижда. Има леко като зоологическа градина, така. Там стаята за чистачките, на която спи Хаулин. И общо взето е така. Искам само да ви кажа да се абонирате, да гледате клиповете, защото ще са интересни. Планирали сме много неща за новата 2017. През 2016 не можахме да качваме толкова често, тъй като бяхме от компютър. Но тъй като вече ще сме от телефон, ще се опитаме да качваме по-редовно. И да, това беше съобщението. Надявам се да ви е харесало. Ще снимаме и с други образи. Ще има поредица шоуто на Хъни. Там ще има поредица с стъкна, с разпит, много интересни неща. Ще ги видите през 2017. За това трябва да се абонирате, да натиснете върху камбанката. Извинете ме, говоря твърде бързо. Ще се опитам да намаля. Да натиснете върху камбанката и тя трябва да стане сива, за да сещате се, за да виждате видеята ми редовно, защото YouTube понякога, когато качиш ново видео, тези, които са се абонирали за теб, не го виждат. Някой. Не знам, просто ще става така. Аз гледам други влогъри, оттам също ми става така и съм натиснала камбанката, за да ми се показва всичко. И ти получава известия. И да. Ако клипът ви е харесал, дайте палец нагоре, абонирайте се за канала и гледайте други видеа с тук нещата, с къщата. Чакайте, легна назад. С къщата за кукли, стаята с Барби и така нататък. До скоро!